Здравейте, драги слушатели! Вие сте с новия подкаст, който се казва Digital Drifters. Това ще е, да кажем, не седмичен, не месечен, не знам на колко време ще е подкаста, просто защото и двамата сме ангажирани с прекалено много неща и ще видим как ще тръгне малко на фристайл всичко. Както и да е, аз съм Радослав и се занимавам с толкова много неща, че се чудя с кое да започна. Колекционирам конзоли от може би 10 години, като вече имам нормалната бройка 40 или нещо от този род. На 24 години съм от Пловдив. Ще ме извинявате, ако говоря прекалено много на пловдивски от време на време. Но от 2 години живея в Лондон, където уча криминалистика. Бързо да обясна защо съм компетентен геймър, освен това, че колекционирам конзоли. Аз съм създател реално на 2 сайта, които може би сте чували. PlayOn и Adventurers.bg, в които превеждаме игри на български и които вече са малко към своя залез, просто защото няма интерес от хората да се включват, за да ни помагат в преводите, но да, това е инициатива, която продължи 7 години и за времето, когато продължаваше, беше доста успешна. Като сега в момента се занимавам, като пиша от време на време статии за Gamebox.bg и общо взето това е за мен. В подкаста ще обсъждаме всякакви игри, нови, стари, както и да е, нека ви представя човека, с който ще се беседвам редовно. Никсън, ти си. Здравейте и от мен. Казвам се Ники Личев. Както Рао ви обясни за подкаста, с култовото име е Digital Drifters. Всеки епизод ще обсъждаме различни темички, като те може да не са свързани определено да са с някакви нови игри, може и стари. Та за мен, какво мога да кажа, занимавам се с доста неща наистина. В момента пиша в Gamebox.bg, като аз съм един от хората, които започнаха това нещо. Имам много голям интерес в игрите и любителски и професионален. Работя в момента в GameLoft като QA тренер и имам наистина също много сериозен интерес в областта на гейм дизайна и се надявам за в бъдеще да мога сериозно се занимавам с това. Като опит свързан с игрите, мога да кажа, че реално съм играл на почти всички излизали конзоли до сега. Играя почти всичко жанрово, не се ограничавам, но като цяло съм фен на адвенчър и на ролеви игри, по-стари такива. Доста сериозно следя инди сцената и различни инди студия, понеже в момента там се случват доста интересни неща и общо взето това е за мен. В този епизод, като пилотен, решихме да обсъждаме един изключително популярен франчайз, който за съжаление в България не е толкова популярен. Това е Покемон. Изненада, може би. Изненада определено. Значи преди да започнем искам да кажа, че нашите слушатели трябва да ни извинят и да имат в предвид това, че за първи път се занимаваме с нещо такова. Затова ако звучим леко несигурни и плахи все още, това е просто защото това е пилотен епизод и все още не сме прекалено професионални, така да се изразя. За Покемон, да, това е нещо очудващо, което много малко българи знаят, че Покемон всъщност цялата поредица е продала 245 милиона копия и всъщност това е втората най-продавана поредица в света в гейминга след Марио игрите. Нещо, което просто никой, който не си направил ресърчен, няма как да знае сигурно и е шокиращо. Да, игрите не са всъщност в световен мащаб са супер популярни и не са много продавани, но в България не се радват на толкова голяма популярност. Може би защото повечето хора свързват Покемон с анимето Покемон. Аз лично не съм познавал много малко хора, които са играли игрите. Да, аз реално анимето го намирам за доста детско, покемонското.
Просто защото израснах до някаква степен с него, в смисъл, не точно израснах, защото продължението по телевизията не беше толкова дълго. Но когато се появи, нали, беше някакъв хит и ме е сварило общо взето в такава възраст, където колекционирахме неща, свързани с покемон, гледахме покемон и така нататък. Да, но просто самата анимация не продължи толкова дълго, в смисъл не са излъчили абсолютно всички епизоди, както става на запад и така нататък. Но самата анимация, ако се опиташ да я гледаш сега, нещо, което се опитах да направя преди една година, няма да останете особено впечатление, ще ви се стори доста детска. Доста детска, да. Да. А то това е интересното за Покемон анимето е, че главният герой никога не пораства. Бях чел една статия, че той почти винаги си оставаше на 10 или на 12, не съм сигурен. Като доста българи. Доста българи. Това е с идеята да се запази една някаква постоянна аудитория на анимето, нали? Винаги да се гледа от деца. И затова главният герой никога няма да остарее, винаги ще си остане дете и винаги ще ходи на приключения в светът на Покемон. И може би много хора не знаят, но Покемон поредицата на 1-2 години излизат нови игри, като те винаги излизат по 2. И когато излезат, винаги в анимето се правят нови епизоди, които да обхващат регионите, новите региони в тези игри, като представят нови покемони, нови герои и така нататък. Знаеш ли случайно защо излизат по 2 игри? В смисъл, това винаги ми е било любопитно, защо излизат по 2 игри винаги? Дали е само, освен това, че в началото базовият и стартовият ти покемон е този, който е на корицата, примерно, или примерно взимаш огнен покемон в Fire Red или растителен в... Ами, то реално, ако следваме това, би трябвало да са 3 игри, нали? Да. Понеже стартерите винаги са 3. Да. Ами, предполагам, че просто следват този основния модел, за който се малко ще поговорим. Още първите покемон игри в Япония излизат 96-та година, като това са Покемон Red и Покемон Green. Реално на корицата и на двете игри има съответно Charizard, който може би е много популярен, може би е от най-популярните покемони. И Венозаур, който е не толкова популярен, но мен примерно ме рада, защото прилича на динозавър с палма на гърба. И да, реално излизат като Покемон Red и Покемон Green, но извън Япония, когато са локализирани игрите 2 години по-късно, те излизат като Покемон Red и Покемон Blue. Реално Green по някаква причина е дропната и вместо това решават да сложат Blue. Не знам, може би се сметнете, че така ще е по-добре, нали, огън и вода по някакъв начин би привлякло вниманието на западните купувачи и не знам всъщност каква е идеята за това. Ако искаш да обсъдим защо игрите не са популярни в България, защо някак си звучат несериозно на, така да кажем, на закоравелия геймър. Ами да, аз това, което казах отдеве, мисля, че повечето хора наистина ги свързват именно с анимето. Да. И си мисля, че игрите ще са нещо подобно и детско, което е много голяма заблуда. Определено. Тези игрите, как ще ви разкажем след малко, наистина са много зарибяващи. Умишлено избрахме тази тема за първи епизод, просто защото да влезнем ударно с нещо нестандартно, което да разбием по някакъв начин митовете, които, нали, си представяте като чуете името Покемон. Всъщност, заглавието Покемон, на който да го кажеш, ще го свържи с нещо детско, с някаква глупост и така нататък. Но самата механика на игрите е толкова добра и толкова интересна, че още един интересен факт мога да споделя, това е, че през 2008 Guinness обявяват Покемон за най-успешното RPG на всички времена, което, нали, се сещате, като кажеш RPG в България, всеки се сеща за Diablo или някое ММО. Да, и въпреки това става въпрос за Покемон. Да, тук става въпрос за... Да, когато чуеш RPG, се сещаш за фентази, за орки, за тролове, за някакво такъв сетинг, някаква такава среда, а не за Пикачу и така нататък, и Винозавър и Charizard, нали. Но също така имат още 7 рекорда, като повечето от тях са свързани с продажби. Но да, това си е
голямо постижение и може би всеки, който е скептично настроен към поредицата, трябва да му обърне някакво внимание, че явно не е случайно цялото нещо. Да, може би трябва да ние го изпускаме това в началото да кажем, но малко история за самото създаване на игрите, мисля, че ще е интересно. Да. Покемон основно е създаден от двама човека, японци, Сатоши Таджири. Основната идея е негова, като Шигеро Миямото, по-известен като създател на Марио и Зелда, му помага. Сатоши Таджири като малък много обичал да си играе в горите, в природата и е обичал с приятелите си да събират бръмбари и по някакъв начин да ги обучават и да ги пускат един срещу друг да се бият. Именно това в по-късен етап го вдъхновява да направи Покемон игрите. Първите Покемон игри, Покемон Red и Green, нали, японските версии, са се разработвали близо 6 години, което е ужасно много време за игра, дори по тогавашните стандарти. Да. И той започва сам, в смисъл, предлага идеята на Nintendo в тази компания Game Freak, която е компанията, която не съм си мисля, че като дъщерна компания на Nintendo, но тя прави всичките дизайни на покемоните и така нататък. Да, не се водят first party компания, в смисъл от Nintendo директно, водят се third party, но ако не се лъжа, Покемон е обявена за играта, която е номер 1 от трети лица, които предоставят на Nintendo, в смисъл на Nintendo платформите, която е номер 1, в смисъл като не брои Марио, Зелда, Star Fox и така нататък. И просто Покемон е на първо място от всички други игри, които излизат на Nintendo конзолите за всички времена. Да, и след 6 години разработка, игрите най-накрая излизат, като по това време Сатоши Таджири става много добър приятел с Шигеро Миямото и той го приема едва не за негов ментор. И като уважение към техния труд, в японските игри главният герой се казва Сатоши. Това за първите игри говорим, не? Враг. Да, това са първите игри. А неговия опонент, понеже във всяка Покемон игра има един протагонист и има някакъв нов опонент, нали? Та опонента му се казва Шигеро, нали, на да. Както Аш и Гари бяха в анимацията. Да, точно така. Интересен факт е също, че в японската анимация главният герой, който на английски името му е Аш Кетчъм, японското му име също е Сатоши. Филм. Както и този, който е Гери, неговото име също е Шигеро. Да, и след като излизат игрите тогава за Game Boy Color, то няма всъщност и как да е Гери в Япония, извиняй, че прекъсвам, защото Гери на японски значи разстройство. Така че... Това не го знаех. Да, няма как да го оставят да е Гери. Да. Игрите всъщност не излизат за Game Boy Color, излизат за Game Boy, ако не се лъжа, в началото. Понеже това е първата джобна конзола на Nintendo. Да, и ако не се лъжа, Покемон игрите като цяло не излизат за друга платформа, освен на Nintendo, нали? В смисъл, Nintendo ексклузив са си и така си остават до днешния. Всъщност всички франчайзи на Nintendo си излизат единствено само за техния хардуер. Да. Мисълта ми е, че нали, това се води нещо като third party заглавие, но никога не са нарушавали обета си към Nintendo. Да, абсолютно. След излизането на Pokemon Red и Pokemon Green в Япония, това прави много голям буст на продажбите на самата конзолка Game Boy. Ако не се лъжа, по това време е пуснат Tetris и Super Mario World. Това са всъщност стартовите игри за конзолката. Но именно Pokemon, двете Pokemon игри успяват да зарибат толкова много хора точно по този тип гейминг, точно по... Определено, особено в Япония, където имаш да прави, че Покемон са част от поп културата им, в смисъл до такава степен хората са луди по Покемон, че имаш Пикачу по самолети, по талисмани, по улиците, по сгради, по автобуси и така нататък. Да, абсолютно. Едва е нещо божествено има в това Пикачу. Да. Създателя му, когато го е измислил, дизайна му, не знам.
бил взет от някакъв божествен Да, дух, да, може да. би, когато го е измислил. И ако не се Едва ли лъжа, е представил, че... компанията е толкова успешна, че ако не се лъжа, гледал съм някакви снимки, може и да греша, но ако не се лъжа, имат и собствен небостъргач в Япония, The Pokemon Company, което са в Да, франчайза. може би. Иначе след излизането на игрите, тогава и в началото има манга, след това аниме, фигурки, филми и така нататък. И става някакъв много И милионен... карт геймс, такива трейдинг картс, които също са... и карт геймс, за- да. И става някакъв супер успешен франчайз, като до сега той е един от най-успешните реално. да. Въпреки, че в България не е толкова. В България единствено, което имахме, бяха те кръгчетата Тасос, ли както се наричаха, аз се сещам. и които ядохме безброй вафли и не знам как не сме получили диабет на на млада възраст. Не помня още какви неща се разпространяха в снаксове, помня в тези дъвки. Тазос, между другото, аз ги събирах много преди хората да ги открият, понеже аз гледах анимето и бях фен, нали, на Покемон, така знаех го before it was cool. Да. И така имах едно много стабилно количество от тези пластмасови кръгчета, тъй като излязаха вече, нали, като навлязоха в България, всеки като започна да ги събира и аз след такъв един ден отивам в училище и показвам към някаква супер голямата пачка и така бях едва и не героя на класа, всички много ми се възхищаха, че имам така голяма колекция, всеки си чуеше, нали, как толкова бързо съм ги събрал при положение, че тренда едва не от една-две седмици, но да. Аз се кефа на анимето като цяло и на Покемон франчайза, нали, не само за кръгчетата. Но това никой не го разбираше, реално всеки ги събираше всъщност. Всеки събираше само кръгчетата, никой не му покаже толкова много. Аз с този момент свързвам една от най-така, мога да кажа, топлите части на детството ми, в смисъл най-топлите моменти са от тогава, понеже по някакъв начин, понеже, нали, нямаш покемони в дивата среда, че да ходиш да ги ловиш и така нататък, и по някакъв начин беше много яко измислено, защото буквално съм прекарвал часове, стотици часове по улиците с приятели, с които сме играли, сме си правили батали, нали, който печели, взима на другия кръгчетата и така нататък. И, да, реално е било доста социално. Да, беше доста социално, особено и имаше някои доста рядки покемони, за които трябваше да предложиш една торба с кръгчета, нали, с Тасоси. И спомням си, че преди целият франчайз да стане машина за пари, още когато реално само първите 151 покемона бяха така налични, тогава ги имах абсолютно всичките, като цялата колекция да събера ми косеше адски много пари, време и усилия, смисъл да намеря някой, който има този покемон, да му го взема по някакъв начин и така нататък. И накрая иронията е, че когато всичко това отшуми, когато пораснеш, един ден осъзнах, че просто съм ги хвърлял всичките си Тасоси в казана с разни букуци, като съм ги изхвърлял. Моите са някъде по мазите. Хубаво е, че ги имаш още. Аз тогава не съм го осъзнал, ма така просто за сентиментална стойност да си ги бях запазил, пак ще да е нещо. Но определено имаха много социално такава за нещо, което не е в виртуалния свят. Аз за това исках да поговоря между другото. Това също е много важен елемент и на игрите. Понеже Сатоши Таджири, още когато има идея за създаването на Покемон игрите, той иска по някакъв начин хората да си комуникират, да могат да се... В смисъл, още тогава е имал идея, нали, да могат да си тедат покемоните и да се бият един с друг. И точно това, ако не се лъжа, първата игра, която ползва този кабел, не съм сигурен, Network Cable ли се казваше? Да, точно. Който свързва два геймбоя и по този начин може всеки играч да интерактва с другия понякога. Ако не се лъжа, това е и първите наченки на мултиплеер изобщо, смисъл в handheld гейминга. Може би няма друг момент, в който реално, нали, да има измислена някаква опция за мултиплеер, за някой човека да интерактва по някакъв начин в портативния гейминг. Да, абсолютно. И идеята на първите две игри е, че ти не можеш, ако си купиш едното копие на играта, не можеш да събереш всичките покемони, само чрез тази игра, а трябва да се срещнеш с някой твой приятел и да си трейдвате. И точно това е, може би, един от най-хубавите елементи на игрите, че те потиква реално да излезеш и да се видиш с други хора, било той заради електронна игра, нали? Да, мисля, че това е много хубаво и тъй като цяло през годините това доста го развиха Nintendo. Сега последните игри вече през Wi-Fi може
намираш опоненти и така нататък. Но още преди това аз мога да добавя нещо. Колко иновативна е самата поредица и колко е, така да кажем, носи неща на гейминга, която никоя друга игра не ги е носила преди това, смисъл, просто като революция. Това е, че освен на кабела, с който да можеш да играеш кросплей и така нататък, може би е първият случай, в който има крос-платформ неща, се случва с периода Nintendo 64, GameCube и така нататък. В тези две поколения първо да започна с портативния гейминг. Значи структурата на Покемон е обикаляш си в огромен свят, събираш покемони, тренираш ги, дигаш им скиловете, научават нови магии, блъскат ги. Като и интересното... само искам защо го казвам това. Защото примерно в портативните версии идеята е била буквално отивате на училище и така нататък, джъткате си, където сте в автобуси, събирате си новите покемони и после, когато излиза Nintendo 64, имаш играта, която се казва Pokemon Stadium, която поне за мен идеята е наистина невероятна смисъл за времето. Значи Pokemon Stadium представлява игра, която сама по себе си, ако тръгнеш да играеш, тя няма нищо, защото аз си купих с дискетата няколко по погрешка. Така мислех си, че е изцяло Pokemon игра и така нататък, но се оказа, че това е просто трибуна. Цялата игра е трибуна да си вършиш геймболовете, на които сте събирали примерно до 4 геймбоя, мисля, че могат да се вързат. Които примерно всеки твоите приятели примерно обикаля, събира, развива си покемоните и това е арената, на която може да ги избиете. В смисъл и допълнително има, нали, други неща освен това, но основното нещо е това, че до по това време можете само да разменяте покемони. Но реално в един момент се появява игра, в която реално можете да премерите силите си, да сте където си искате по цял ден, да си тренирате покемоните и вечерта да се събирате и да премерите силите си един с друг и стратегии и така нататък. Като след това излиза и Pokemon Stadium 2, която е много рядка игра, много трудно се намира като цяло. По-късно за GameCube има специални конвертери, които се продават, за да може да си качвате от всякакви платформи покемоните, които сте събрали и да си ги импортвате. Като ако не се лъжа, има игра, която се казва Pokemon Colosseum на GameCube, която аз имах, но доколкото помна, беше си стандартен синглплеер игра. Беше стандартна синглплеер игра, в която обикаляш, събираш и така нататък, но ако не се лъжа, и тя има функции. Да, аз не съм играл нито една от тези, но като цяло съм ги виждал. Има още една за GameCube, ако не се лъжа, Pokemon XD Gale of Darkness. Да, Gale of Darkness, която също е много рядка, защото съм пробвал някога да си я закупа и помня, че беше, дори след като GameCube, така да се каже, умря, беше на някаква колосална сума от порядка на 130 лева, нещо това род в български пари, да си я вземеш. Смисъл се едно стандартна игра за PlayStation 4 сега, нещо това род. Да. Да, която говорим за 10 години след като GameCube е умрял. Нещо това, че е много рядка явно и затова е на такава стойност. Но не съм запознат с нея, не съм играл честно казано и още зато с това се изчерпвам. Просто исках да спомена момента за портативните конзоли, линкването с Home конзола и начина, по който може да интерактвате един с друг. Да, но въпреки това Nintendo като цяло още не са решили да направят тази голяма крачка, може би да пренесат самия франчайз изцяло върху Home конзоли. Ами все още се запазва на портативни. Основните игри продължават да се излизат, като последните, нали, са Pokemon X и Pokemon Y за Nintendo 3DS. Да. И много хора се питат дали реално това няма да е следващата важна крачка в развитието на франчайза. Нали, в Pokemon XY за първи път те направиха света изцяло да е 3D, в смисъл environment, героите и всичко като цяло. Да. И това може би е най-важната, най-значимата промяна от започването на самия франчайз. Предишните, които бяха за Nintendo DS, Pokemon Black и White и Pokemon Black и White 2, те бяха пак 2D, като там за първи път спрайтовете на покемоните бяха изцяло анимирани.
по време на битка, но изглеждаше леко грозно, поне за мен, особено когато се зумваше камерата. Мгм. Аз не съм ги играл тях, така че сега за първи път разбирам Да, тези мисля, неща. за това, мисля, че трябва да поговорим в момента за това, защо са толкова популярни игрите. Да, определено. Едва не мисля, че на слушателите ще им любопитно именно това. Да, За мен Pokemon игрите винаги са били нещо много специално. Реално ти започваш като някакво момче от родния си град и отиваш на някакво приключение. Още в началото. Имаш избор да избереш от 3 покемона стартови, като те винаги са огнен, воден или растителен. И реално всеки един е по-силен или по-слаб от другия реално. Примерно водният е по-силен от огнения, огненият е по-слаб. А реално те са като камък, ножица, хартия. Реално всеки е по-силен от друг, но е по-слаб от някой. всеки има слабост, да. Всеки Да, е... интересното е, че света малко по малко се развива и ти показва нови неща по време на самата игра. Другото, което е, че за разлика от нормалните ролеви игри, при които си имаш един или няколко героя в партии, които можеш да развиваш, да учат нови умения и така нататък, тук имаш почти 100 такива под формата на покемони, като всеки един е уникален, с уникален дизайн, уникални магии и така нататък. И самия факт, че ти можеш да ги събираш всичките е много Да. интересен. В смисъл, в никоя друга игра не можеш да го направиш това нещо. Самите комбинации са хиляди, нали, смисъл. А в битка до колко покемона можеш да държиш всъщност? Защото това е интересно нещо да се спомене. 5 ли мисля, че беше? До 5 или 6. Нещо второ. Смисъл е, че буквално можеш да събираш стотици покемони и въпреки това да си избираш стратегически твоите най-топ 5 или топ 6, които са развити примерно за самата битка, примерно ако ще се биеш с треньор, който е с водни покемони и така нататък. И всичко е много стратегия, едва ли не ти си покемон менеджер. събираш, Да, абсолютно. събираш, имаш супер много това варианти е и така важен нататък. аспект. Да, и самите покемони, както ти каза, някои от тях имат наистина много интересни дизайни, примерно като Дито, който може да става на всеки друг покемон, срещу който се бие. Да, също така има елемент, в който можеш да снушаваш покемоните. Така е, това не го знаех. Не съм играл да тия си, по-модерни. да си ги размножаваш и ако не се лъжа, имаше някаква врътка точно с Дито, понеже той, нали, може да се променя на всякакъв покемон. И че може да се снушава с всеки покемон. Да, точно така е. Реално може да се снушава с всеки. И по този начин да си ги въдиш. Голям филм. Всяка нова покемон игра, всеки нови две, нали, предлага нов свят, всъщност, който е едва не като някаква нова територия, която е уникална и си е само за него и най-малко 100 нови покемона, които да хващате и да тренирате. Като Нещо, което мен ме изгуби, честно казвам. В смисъл, набързо да вметна, че просто аз съм играл, значи, само стандартни първите игри, в смисъл, без да борим те, които са на хом конзола. На портативни съм играл само Fire Red или в Green, просто защото бях запознат с покемоните. В смисъл, малко или много от детството ми знам кой какво прави, кой какъв тип покемон и така нататък. След това почнаха да стават едни футуристични и малко дизайнерски, да им куцат сякаш. Изглежда прекалено много като извънземни, не като типични животни. Да, точно така. В последните игри особено имаше някакви като ключове бяха направени, като сладолет. Да, прекалено много си личи липса на дизайнерски, така да се каже, вдъхновение или как да го наречем. Да. Идеи. Да, идеи. Просто това ме изгуби. Въпреки това ще ги изиграя в бъдеще, просто някакси нямам времето да се запознавам с покемони, с метологии, кой какво прави и така нататък. Но общо взето идеята в игрите е една и съща. Събирате покемони, обикаляте един огромен регион, който всеки път е различен и общо взето поправим ако греша, но накрая стигаш до покемон лигата, в която трябва да се бориш. Да, точно така. Винаги е така, нали? Винаги това е историята, смисъл. Да, винаги. Трябва да се бориш с Elite Four и реално които са
кое се лъже 4 или 5 много силни треньора и след като и победиш, ставаш шампион на лигата. Като едва последният твоя арк енеми, нали, в смисъл Гари или Гери, Да, или както точно да е. така. Не, той за всяка игра е различен. Да, в смисъл говоря, да, примерно. Интересното е, че той винаги във всяка игра, ако не се лъжа, по време на приключението го срещаш на няколко пъти и се биеш с него, като той всеки път е по-силен. Да. И когато си избираш покемон в началото, той избира този, който е по-силен от твоя винаги. Да. Нали? И да, накрая го срещаш, той ти е като финал бос едва ли не. Но определено играта е много трудна, защото пак поправим ако греша, защото съм играл игрите отдавна, но мисля, че трябваше с една и съща кръв или с едни и същи айтеми да победи всичките 4 боса накрая в лигата. Да, точно така беше, да. И буквално трябва да си много подготвен, в смисъл трябва покемоните да са наистина достатъчно добри, за да влезнеш в тази битка, защото трябва да победиш някой човек един след друг, което изключително много може да ти изтощи покемоните да не са достатъчно силни за последния бос и така нататък. Да, точно така беше. Да. Реално наистина трябва доста да си ги тренирал при това и да си наясно с цялата концепция за определените типове покемони, кой е силен и също кой е по-слаб и така нататък. Това, което исках да обсъдим е, че точно това, за което говориш, че едва не концепцията е почти непроменена от първите до последните игри. Това е част от чара. Да, но както виждаме, Nintendo се опитват да вмъкват някакви нови елементи, като мега еволюциите, които видяхме сега за първи път именно в последните X and Y игри, които представляват екстра еволюция за отделните покемони, понеже ако не се лъжа, не всички имаха такива екстра еволюции. И това беше нещо... Какво представлява това? В смисъл, аз не съм запознат много с тия последните... Всеки покемон може да има най-малко една еволюция, нали? Като еволюира, той се променя, става по-силен и учи нови умения, но чрез специални такива джаджи, те бяха нещо като часовници, доколкото помня, в X and Y, може да ги еволюираш още един път за кратък период от време. Като тогава те се превръщат в едва и не най-висшата си форма. Да, най-висшата си форма за кратко време и получават там някакво ново умение. Това не виждам много. Не ми звучи атрактивно, честно казвам, на мен поне. Ами то не е нещо... Защото просто еволюциите винаги са били голяма част от покемон игрите и тренираш си покемона, биеш с други треньори и когато ти еволюира реално покемона, чувстваш такъв някакво чувство като accomplishment, такова като постижение. Докато така временно да е просто нещо, ми се губи чара на цялото нещо, не знам. Може би е някакси по-различно, аз поне не го виждам. Ами да, сега видях, че за тези ремейковете на Pokemon Ruby и Sapphire, които бяха обявени наскоро, пак ще има такива мега еволюции, които реално не присъстват в оригиналните Ruby и Sapphire. Тези новите игри, ремейковете на Ruby и Sapphire, те ще излезат пак за 3DS, ще бъдат с същия енджин като Pokemon X and Y. И да, още взето до сега Nintendo не са показали почти нищо ново, нали? Освен променената визия и някакви нови мега еволюции. Ще видим. Значи, ще да ти кажа, знаеш ли кое пропуснах аз? Доколкото знам, има една игра, която е за Wii, която знам, че е била успешна, но не знам колко реално и защо точно е била успешна. Казва се Pokemon Battle Revolution. Не знам дали си е чул. Да, чул съм я, но не съм Нямам представа какво е, дали е само платформа за бой или е просто си има собствена история и кампания или не. Иначе знам, че има игри, които са тотални спин-офи, които нямат общо с останалите покемон игри. Е малко неправилно да ги генерализираме всичките, че са точно така, защото основните игри са на този принцип. Обикаляш, събираш, развиваш и се биеш накрая. Но има игри, които са като спин-офи. Аз лично съм превъртал няколко. Има една за Nintendo 64, която се казва Pokemon Snap, в която играеш... Да, в която правиш снимки. Да. Която също е интересна,
просто не е сериозна игра. В смисъл, буквално ти обикаляш, нямаш толкова свобода за обикаляне, даже ми просто си в нещо като влакче. И буквално се озърташ, за да видиш покемон, който нямаш в фотоалбума си и трябва да ги снимаш просто. И което е доста, така звучи нищо особено, но беше интересно самата игра, защото бяха много трудни за да им направиш точната снимка, да ги хванеш в точния момент, защото знаеш, че се появява еди къде си и така нататък, в еди кой си регион. Беше добра игра, не мога да кажа, че беше лоши. Pokemon Snap превъртях я преди доста време, така че вече ми е малко мъглива. Доколко знам, за DS има доста спин-офи, някакви дънжени и така нататък. Да, Pokemon Mystery Dungeon. Тях не съм ги играл също, ако имаш някаква представа. Аз съм разцъквал една, но не съм сигурен коя точно беше, понеже бяха 5-6. И в Pokemon Mystery Dungeon играеш с покемони всъщност, те си главните герои, не с треньор. И е като ролева игра, обикаляш с покемоните, срещаш се с други покемони, които се присъединяват към твоето парти. Може взето е доста не просто като концепция игричка, но мен лично не ме е заребявала толкова много. Но самия факт, че има още колко са 6, мисля, че са 6, нали, според мен е популярен този франчайз и се купува, щом се му прави толкова продължения. И на адски високи цени винаги, не знам дали си забелязал, но поне тук в Англия, когато съм ходил да си купувам игра за DS или за която и да е конзола, Pokemon игрите винаги си държат цената независимо от годините. Те сякаш не остаряват. Цената им все едно са почти малко след релиз, малко по-ниска от цена от релиз. Pokemon игрите, независимо колко са стари, винаги си държат цена някакси. Не знам, явно се ценят от хората. Може и това е политиката на Nintendo. Да не им свалят цената, просто защото игрите са по някакъв начин вечни. Смисъл, аз реално когато фанах да играя Fire Red, тя ако не се лъжа излиза през 2004 Fire Red или в Green, 2004-та, те са реално мисля, че са някакви ремейкове на първите, на Pokemon Red и на Pokemon Green. Да, точно така. Да, значи аз когато фанах да ги играя, изобщо, мисля, че съм ги изиграл през 2011 или нещо, но изобщо не съм усетил, че са минали 7 години, примерно, от релиза им, въпреки лошите графики и така нататък. Ако графиката не е важно нещо, ако ни бърка, игрите са страхотни, независимо от годината си. По никакъв начин не са загубили чара си. В смисъл от това. Абсолютно, като прибавим това, че са доста зарибяващи. Да. Наистина, ако седнете да играете, наистина тези игри могат да ви отнемат доста време. Доста време ще вложите в тях. Определено доста престрастяват. Аз помня как хванах Leaf Green на шега и сигурно тогава бях безработен, ако не се лъжите, имах доста време под ръка. Сигурно една седмица нон-стоп съм играл тази игра и не съм оставал и доста престрастяващи се наистина. И за Покемон игра. За нещо, което звучи абсолютно несериозно, нали? Покемон. Да, поне аз бих ви казал да дадете шанс на игрите. Ако никога до сега не сте играли Pokemon игра, може да започнете с, да речем, Pokemon Leaf Green или Fire Red, която е за Game Boy Advance, или Pokemon Ruby и Sapphire. Ако не можете да ги намерите оригинални или са прекалено скъпи, винаги можете да намерите някакво емулаторче. Няма да ви казваме откъде, вие си знаете. И да, последната е... Ромовете се намират навсякъде, има 100 милиона сайта, които предават ромове. Последните Pokemon X и Y също са добър старт, при положение, че те наистина са най-новите неща в Pokemon. Нещо, което мога да добавя, не се връщайте прекалено назад, за да ги играете на най-старите платформи, говоря за Game Boy Color и така нататък, просто защото дори до Game Boy Advance, някой зависи от коя версия на Game Boy Advance имате, много е кофти хардуера. Значи ще си развалите цялото удоволствие. Game Boy Color излиза с толкова много проблеми заради осветлението. Трябва да си купувате допълнителни джаджи, които се слагат, за да ви осветяват дисплея, защото няма баклайт. После добавят баклайт в някой модел, но пък нещо друго липсва. И общо взето дори до Game Boy Advance версиите, не знам дали знаеш, има SP, има Micro, има 100 милиона варианта. Micro, който е последния, е горе-долу най-добре, но за сметка на това, ако не се лъжи, дисплея му е доста по-малък. Е по-малък. Да, нещо, което за Pokemon е важно, защото особено на батъл екрана, като трябва да си посочваш магиите, нещо, което не виждам как ще може да се докара на този малък дисплей. Но още взето портативните конзоли, ако трябва да ви съветвам на коя трябва да ги играете, мисля, че Game Boy SP Micro ще са най-добрите. Значи, Micro,
казвам пак, магиите не съм сигурен как ще се виждат и така нататък, но знам, че като качество на картината и като осветление е най-добре. Ако има как да виждате всичко подробно и така нататък и не ви е проблем, препоръчвам ви да изиграете игрите на микро, защото просто последен вариант на Game Boy Advance е и още взето има най-много плюсове и по-малко минуси. Останалите конзоли са просто трябва да сте в силно осветена стая. Или да ги играете пак на емулатор. Да. Просто емулатора сякаш, честно казвам, дори е може да не е най-автентичният начин да ги изиграете, но най-добрия като... Да, особено ако нямате съответната конзолка. Да. Иначе, моята любима игра е може би Pokemon Crystal, понеже тя беше първата, която разцъках. И може би затова ми е толкова много на сърце. Тя е за Game Boy Color. Аз изиграх на емулатор за първи път. И наистина много ми хареса. Тя всъщност е първата игра, в която Nintendo имплементират анимирани спрайтове на самите покемони. Когато ги извадите в битка, те се раздвижват за една секунда. Има някаква анимация, къде след това са си пак статични. Но това мен лично много ме впечатли тогава. Въпреки, че не съм играл толкова отдавна реално. Да. И IGN ни дават 10 от 10 в момента. Гледам, че е високо оценена Crystal. Аз никога не съм играл не. Макар, че те на IGN повечето оценки, честно казвам, аз не ги държа като най-правилните оценки и така нататък, но това е друга тема. Но да, повечето са високо оценени, в смисъл, както и да погледнеш, когато е Pokemon игра. Ами да, те си изпипват, реално Nintendo всичките си популярни франчайзи, наистина много си изпипват игрите, Да. не ги вадат така, просто на конвейер и... Играл ли си случайно Pokemon Diamond и Pokemon Pearl? Да, играл съм ги за Nintendo DS. Да. Аз DS поколението малко го изпуснах и в момента се опитам да се наваксам, просто защото тогава имах PSP, предимно играех на PSP, в последствие си купих DS заради многото игри, но в момента са толкова много и има толкова добри игри, че просто не можеш да смогнеш да изиграеш абсолютно всичко. Ами да, Diamond and Pearl не бяха лоши, но не знам, не мога да се каже, че са ми любимите игри. След това Black and White много повече ме впечатлиха, а също и ремейковете на Pokemon Gold и Pokemon Silver, които излязоха пак за DS. Също бяха доста добри. То гледам в момента дизайна на покемоните в Pokemon Diamond и Pokemon Pearl приличат повече на трансформери, отколкото на покемони. Така че, да. А другото интересно, което пропуснах да кажа е, че всяка нова игра не включва нова локация, нов регион и всеки си носи така специфична тема. Няма нито един регион, който да прилича на предходния. И във всеки примерно си имате стандартните пещери, пустини и така нататък, но наистина са направени самите региони с много голямо въображение и да. Другото, което е, че доколкото знам, първоначалните региони до Black and White са базирани на локации в Япония. Точно това ще да кажа. Те се казват Канто, Джото и не мога да се сета точно как бяха всичките, но да, базирани са на истински локации в Япония. И може би затова изглежда и самите покемони са подбирани във всяка игра, в която ги включват според какво най-вероятно ще може да срещнеш този регион, примерно. Говорим за тревисти покемони, в горите и така нататък. Да. И може би точно затова са толкова въздействащи и толкова реални някои от локациите. А повечето покемони всъщност са базирани на истински животни. Сега няма да казвам за последните покемони, аз споменах в началото, че има някои с отвратителни дизайни, прямо имаше един, който прилича на ключове просто. Да. Ключове или сладолет, нали, тях няма да ги коментирам, но наистина има много оригинални дизайни. Някои от покемоните аз не мога да разбера какво има предназначението, освен да чакаш да еволюират. Примерно, не съм сигурен как се казваше покемона, който преди да еволюира на Butterfree, където беше Пашкул, буквално. Да, то в началото беше гасеница, след това ставаше на... мисля, че се каже. Caterpie, да, точно казваш. След това ставаше на Какуна и след това на Butterfree. И ето това е още един пример, нали, доколко самите покемони са инспирани от истински животни. Като между другото интересно нещо беше, защото въпреки това целият покемон, този Какуна беше безполезен, трябваше да го включваш някои битки, мисля,
въпреки че ще яде само бой, няма да може да отвръща, за да може да еволюира. Ами той имаше едно много хубаво умение, Хардън се казваше. Твърдост. Да, той само това можеше, ако не се лъже, да се твърдя. Да, точно така. Реално, ако не си запазил някое умение от предишната му форма. И реално просто чакаш да еволюира, се молиш да го пускаш от време на време като треньор в футболна игра, да го пускаш да развива малко скил, за да може да еволюира, но реално е абсолютно useless като сам по себе си. Да, абсолютно. Сега се замислих, че нещата, може би, които покемон игрите ти казват и едва не те учат, колкото и наивни и детски звучат, също са много хубави. Защото трябва игрите те потикват да си социален, трябва да говориш с всички в тези игри. По принцип, хубаво е да говориш с всички, защото всеки може да ти каже някаква информация. И това, което игрите те учите, може би, че е точно да рискуваш, да бъдеш социален и да говориш и да обменяш опит. И реално по този начин ще израстваш и ще ставаш по-добър в нещата, с които се занимаваш. Това е реално, което правиш в играта и мисля, че това е някакъв много хубав модел, нали? Нещо много хубаво, което дизайнерите ти оказват. И как най-добре да си изиграеш картите, с които разполагаш. В смисъл, как най-добре да си използваш ресурсите, с които си се здобил в процеса на играта. Абсолютно. Да. Нещо друго? Искаш ли да добавиш или да приключваме нещата за този епизод? Ами може за този епизод да приключваме. Мисля, че доста изчерпателно беше това, което говорихме. Ако имате някакви въпроси, може да ги зададете. Все още се чудим, къде точно да хоствам. Не знаем къде ще може да ги зададете реално, да. Но ще измислим нещо, когато е качен подкаста. Ще има поне опция за коментари. Не да ни похвалите или да ни напсувате. Да ни кажете колко големи... Да. В описанието на самия епизод ще можем да добавим, примерно, дали ще може да задавате въпроси в Facebook страница или в нещо такова. Просто все още ни е доста неясно и на нас самите и ще трябва да помислим. Първо беше важно да направим първата крачка с първи епизод, пък от тук нататък вече всичко ще потръгне, надявам се по-добре. Абсолютно. Facebook страница звучи доста добре, между другото, сега като го каза. Да. Това беше първи епизод пилотен на Digital Drifters. Надявам се да сте се забавлявали, да ви било интересно и очаквайте следващия епизод, в който ще измислим някаква пак интересна и забавна темичка. До скоро!